Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Връща ли се военното обучение, след като беше публикувана наредба за обучение на българските граждани за защита на отечеството? За това само след малко. В студиото сме с нашите коментатори. Политологът Цветанка Андреева. Здравейте. Журналистът Камен Алипиев. И криминалният психолог Тодор Тодоров. Служебното правителство предвижда да въведе обучение за, цитирам, защита на отечеството за учениците от 10 и 11 клас от следващата учебна година. За целта, за едномесечно обществено обсъждане, днес беше публикуван проект на наредба, която да уреди условията и реда за организиране, провеждане и осигуряване обучението на българските граждани за защита на отечеството. Може би някои от нас изпомнят часовете по военно обучение, а други времето в казармата. Това връщане към тези времена ли е? Или, разбира се, може да се търси връзка с войната в Украина. Пръв с коментар ще бъде Камен Алипиев. Да, може би, защото съм единствения от всички нас тук, който е бил 2 години и 3 месеца в казармата. Сега, така, извън ефирно ти имаш много интересни истории, свързани с родната казарма и ние можем да разказваме, но все пак да изпълним обществената си задача. За обществено обсъждане, ето го, да. Представител на част от обществото. Не знаех, че това ще бъде една от темите днес, допреди да ги получа. Но точно това беше една от новините, която ме впечатли много и се зачетох в материала на Дневник. Защото, ако си говорим сериозно, не е никак лошо българските юноши да получат елементарна представа за това какво се случва в армията и евентуално някой от тях да изберат подобна кариера. Особено сега, когато българската армия е платена, а не волно наемна, както беше в годините, когато ние бяхме в казармата без цвети, слава Богу. И ако се замислиш, хубаво би било да има такова нещо, но програмата ме кара да си мисля, че това е поредното отбиване на номера. Много теми, които трябва да бъдат учени в рамките на 5 часа на година и то в часа на класния, който обикновено всички знаем, че нашия час на класния винаги е бил часа по скатаване и по начин да избегнеш малко мъчение в часовете по математика, например. И ми се струват много несериозно толкова много теми да бъдат събрани в рамките на 5 часа и си мисля, че това няма да доведе до нищо креативно, но нищо, което да помогне на младите хора да разберат какво е военното обучение, какво е армията, защото това са по-скоро някакви палиативни мерки. Иначе нормално е, когато войната е толкова близо до нас, да говорим за затягане на редиците на армията, за това, че имаме нужда дори от хора от резерва, които да могат да бъдат извикани, когато трябва, ние вече поустаряхме. Трябва на млада смяна да дойде. И не мога да си обясня точно каква е причината това нещо да дойде. Дали някаква предизборна агитация, свързана с стимулиране на патриотичните чувства на българина, или наистина доброто желание да се получи елементарна представа за това какво представлява армията. Също така ми направи впечатление, че аз ако правих програмата, която е публикувана за обществено обсъждане, бих сложил часовете, които се учат в 11-ти клас, в 10-ти клас. Защото там се учи историята на българската армия, там се учи смисъла на всички тези неща, а след това се учат техническите работи, които се преподават в 10-ти клас. Затова това ми се струва страшно парадоксално и се опитвам да подходя отговорно към тази тема, но през цялото време малко ме напушва смях, честно да си кажа. Преди мнението на колегата свързочник от родната казарма, да чуем дамата обаче с коментар по тази тема. Ами, вижте, мен първо самото наименование как е защита на отечеството ми звучи малко като име на паравоенно формирование или така силно националистическо. Нека да сме наясно, в училище ние обучаваме граждани и хора с национална идентичност. Не обучаваме военни. В този смисъл съм за това да има предмет тип гражданска защита, в който да влизат основни познания как се дава първа помощ при катастрофа, пожар, как се помага, включително и тук да бъде включена някакви военни ситуации, защото наистина, за жалост, това, което видяхме в Киев, нали, трябва да, хората като общество трябва да сме подготвени. Но пак казвам, не може да изграждаме национална идентичност през военно обучение. Затова имаме часове по история, по литература. Много по-добре е, според мен, децата ни да знаят, че ще защитат държавата си тогава, когато са добри граждани. Когато, например, прочитат
Конституцията, знаят правата си и свободите си и в крайна сметка знаят, че националната сигурност минава през това да сме образовани, пак казвам, да изискваме спазването на демократичните норми, на свободите ни, а не просто през милитаризация в училище. Аз не съм за това и не смятам, че ролята на един служебен кабинет е нещо подобно. Да, по-скоро дори може да се замислим за това дали да не се учи това вече по-скоро в университета, когато имаме хора, които са по-зрели, които могат да осъзнаят смисъла на това военно обучение. От друга страна има нещо практично в цялата тази история. Ако, например, това ще помогне да се направи профилактика на скривалищата срещу евентуални бомбардировки, ако това ще бъде приведено в по-добър вид, това ще бъде една крачка напред, дори при такава идиотска ситуация, не идиотска, да, извинете такова, за израза, да, но такава ситуация, каквато имахме в Турция с земетресение и с неща, от които можеш да знаеш някъде, където можеш да се скриеш. Но като цяло на мен ми звучи по-скоро наистина пропагандно и не добре обмислено. Добре. За, против, Тодор Тодоров. Аз съм за, но не по този начин, по който разбирам, че е оформено. Аз съм от хората, които категорично смятат, че когато останат на по 17-18 години, младежите няма лошо да придобиват умения. Най-малкото, които да им помагат да бъдат самостоятелни. В това число и да оцеляват. В училище ли трябва да става това? А защо не? Ние поне с вас сме участвали в подобно нещо и знаем за какво става въпрос и няма нищо лошо в това. Още повече, какво по-хубаво, ако отидат някъде за една седмица и нямат телефони, с които нон-стоп, нали, да стоят, да, и да цъкат в TikTok и така нататък. Военно обучение, аз не си спомням да съм научил нещо за българската армия, по-скоро си прекарахме много добре на лагера в Говедарци. Да, ама се грижихме, за... да, но се грижихме сами за себе си. Бяхме отделени от семействата и това само по себе си е нещо, което е важно. На тази възраст вече тези младежи да могат да се справят с някакви елементарни неща сами, поне по отношение на личната си хигиена, на пране и други такива работи. Така че просто струва ми се, че за 5 часа първо, че много зависи кой ще го преподава, как ще го преподава, и 5 часа теория не смятам, че формира някакви сериозни познания, някакви сериозни умения със сигурност. Смятам, че ако ще се прави, трябва да се направи като хората, не просто да четеме дейност, по този начин, по който разбирам, че абсолютно ми е пунтамара. Мишо, ние заедно с теб дори гледахме темите при влезене в ефир. Няма как толкова много теми да бъдат претупани в рамките на 5 учебни часа по 40 минути. Това е просто отбиване на номера. И нито едно практическо занимание също не виждаме. И тогава по наше време се правеше политика. Аз помня, като дете ни водиха и ни показваха ядрени взривове за студената война. Всъщност те плашеха. Аз помня, че след подобно занимание аз бях оплашена. Казаха ни, турбичката трябва да ти е до врата, защото там врагъщата империалиста ще нападне. Беше използвано за политическа пропаганда. От това се опасявам. И пак казвам, че по съвсем по друг начин трябва да българската армия е една от достоинствата на нацията. Не случайно тя има високо одобрение в обществото. Но нещата са много различни. Трябва да внимаваме, когато военни влизат в политиката, но когато влизат и в училище, според мен. Да, дали не би могло по друг начин да бъде организирано и въобще познавате ли друг опит в това отношение? За съжаление не мога да кажа, че познавам друг опит, но това, което каза Цвети, е точно така. Ние имахме великолепен, изключително симпатичен учител по начално военно обучение, полковник Симеонов, но един от неговите любими изрази беше: и когато някой някъде там, т.е. сочим на запад, сумашечи и реши да натисне червеното копче, и тук всичко става на пух и прах. Т.е. в 8, 9, 10 клас ти си учиш как луди от теди къде си, ще дойде и ще те... Това беше част от пропагандата тогава, но реално погледнато, като изключим това нещо, по време на едно такова обучение, поне за момчетата, за младите мъже, смятам, че могат да научат практически някои неща, които ще им бъдат полезни за самочувствието, за тяхната самостоятелност. Добре. По-скоро сме въздържали се. Да. Добре, аз казах за против, но мисля, че 2-1. По-скоро да има. Но една половина. Добре. Върви ли светът към 4-дневна работна седмица? Ще коментираме след рекламите. Гледате и слушате Пресечна точка, втората ни тема. Най-мащабният експеримент с въвеждането на 4-дневна работна седмица в света завърши с голям успех. В опита са участвали общо 61 компании в Великобритания. Служителите са били с намалено работно време в продължение на 6 месеца от юни до декември миналата година.
Но сега повече подробности от кореспондента на Нова в Лондон, Павлина Трифонова. Казва се, че по време на този експеримент, който е бил на гърба на двойна епидемия от коронавирус и от грип, 65% са намалели болничните в тези фирми, а 57% по-малко са напуснали от тях. Така че всички работодатели и всички участвали в това гледат на този експеримент като на много голямо доказателство за въвеждането на 4-дневна работна седмица. За това се говори много тук след пандемията, даже беше внесен специален законопроект в парламента. За ползите и минусите на 4-дневната работна седмица първо ще чуем Цветанка Андреева. Много интересно, защото ако си спомняте, COVID-кризата сякаш е била вече преди 10-20 години. Всъщност тогава говорихме до какви социални изменения икономически ще доведе. Всъщност това, което виждаме, е пост-COVID света, в който живееме. И тази тип работа home office толкова до такава степен промени отношението между работник, среда. Не съм много убедена, между другото, че има само позитиви. Вече почват да се появяват и негативите. Но един от позитивите е, може би, наистина минаването към този тип формат и 4 работна седмица, което на Запад отдавна се обмисля. Те там, мисля, че имат и по половин работен ден всяка седмица. Да, но за първи път е толкова мащабен експеримент. Още повече с навлизането на изкуствения интелект, нещата стават още по-философско-социални. Нали? Очаква се само след броени години човешкия фактор като физическо присъствие, нали, да вече да не бъде толкова необходим. И от гледна точка така на развитие на цивилизацията ми се струва страхотно достижение ние да имаме малко повече време за себе си, в смисъл на за културен, за социален, за личен живот. Но това поставя редица въпроси и затова казвам, че сега виждам аз само оптимистичните, но те първо ще възникват и изключително така критични въпроси, свързани с икономиката от една страна. Това ще доведе и до дълбоко неравенство и без това има неравенство в света. Представете си нашата цивилизация, която повишава жизнения си стандарт. Нали? Отиваме към 4 работна седмица и един трети свят, в който жизнения стандарт все повече ще пада. Нали? Така че има много въпроси, които те първо ще възникват. В рамките на шегата при нас, ако се въведе, ние ще сме с 3,5 работен ден. Аз точно това искам да кажа, че ще ми е много интересно тогава при държавните служители как ще стоят нещата, защото ако в момента една работна седмица е 40 часа, аз много ми се иска да знам кои са държавни служители, които наистина работят 40 часа на седмица. И знам, че това ще отприщи отново много така негативизъм, ама това е истината. Нека, аз естествено, че е страхотно да сме с един ден по-малко да работим. Естествено. Но, първо, че това не може да се въведе за всички, естествено, защото много зависи от спецификата на работа. От една страна и от друга страна, при такъв държавен апарат, който има в България, трябва много по да се наблегне на качеството на услугите, които се предлагат от държавните институции, за да може и те да работят само 4 дни в седмицата. Защото и към момента, най-вероятно, всички един от вас се е сблъскал с това нещо, отиваш да ти си свърши някаква работа, независимо в каква институция, и ако се сблъскваш доста често с доста недружелюбни хора, които, да, ясно е, всеки си носи своята история, всеки си носи своите емоции, но в края не кажеш на него това му е работата. И той трябва да се постарае да свърши колкото се може повече работа, защото за това взима заплата, затова отишъл там. А не се получава точно така. При нивото на производителност на труда, което според мен имаме при нас, това изглежда нещо в много далечното бъдеще. Макар че, Мишо, както си стоим и се гледаме ние с теб един друг, ние работим такава професия, в която нищо общо нищо общо с 4 работни дни. Напротив, това е професия, която е 24/7. Мисля, че Тошко, Лъки Цвети работят дори в почивните си дни. Факт. И когато говорим за сфери от живота, които дават добри резултати в такива експерименти, четох по-подробно днес, че да кажем в някакъв ресторант са били страшно щастливи целият персонал и когато се явявали само с 4 работни дни, те ставали по-любезни с клиентите, съответно това ще доведе по-добри бакшиши, т.е. това е изключително добър резултат. Но това не може да бъде обобщение,
колкото и да е приятно да имаш три почивни дни в седмицата и да можеш си, да се посветиш на семейството си, на хобито си, на всичко останало. Мисля, че и при нас е тази ситуация, преди да заговорим за 4-дневна работна седмица, да си помислим колко работим, какво произвеждаме и колко много излишни структури има в нашата страна, които получават държавни заплати, а всъщност някои от тях само ги получават, без да правят каквото и да било. Защото на мен ми се е случвало дълги години в телевизията да пиша часовете извънреден труд на моите колеги. И хората от УЧР не можеха да повярват на това, което им давам като справки и казаха, какво бе, и вие имате един ефир на ден. А преди да стигнеш до този ефир, колко часа си бил там и колко време подготовка ти е трябвало и че всъщност от понеделник до неделя работиш, това за тях няма никакво значение. Тоест има и разбиране и на такова ниво, неразбиране на такова ниво. Аз смятам, че така ли, че и към момента най-вероятно, ако се сметне кой колко време отделя за работа, ще се окаже, че може би имаме даже по-малка работна седмица от 4-дневна. Тоест, тук, наистина за работа. Ако говорим, ако пренасим опита, да кажем, на Великобритания у нас, първо какво трябва да се направи? Първо трябва да се направи много сериозен анализ на производителността на труда във всяка една сфера. Да, абсолютно всяка една сфера. Ние сме с много по-слабо, отколкото в централна Европа. И на самосъзнанието на хората, които работят. Защото едно да отидеш сутрин на работа, да отделиш половина един час сутрин за първото кафе и за това какво е станало с нощ и какво си гледал по телевизията, какви реалити, формати и други такива. След това на обяд да тръгнеш половин час по-рано в обедна почивка, да се върнеш половин час по-късно и към 5 часа вече да си готов да изчезнеш. И има една друга част от тази тема, която е свързана с старата българска поговорка. Те се правят, че ми плащат, аз се правят, че работя. Когато хората имат адекватно материално стимулиране за работата, която вършат, тяхната производителност на труда се увеличава и нещата могат да доведат до 4-дневна работна седмица. При нас това е един много тежък дефицит и голямо разминаване с нормалните заплати и не случайно България се обезлюдава толкова много. Но липсата на кадри. Имаше пример даден. Представете си, не е само до производителност. Лекарите, какво правим? Те сега не ни достигат. Това количество лекари за 5 дни дежурства. Значи, ако им свиеме работната седмица на 4-дневна, трябва да намериме още 50% лекари. Които вече са заминали за Германия много, за по-високи заплати. Да, много въпроси се поставят, така че това е наистина експеримент, според мен, се още. За жалост, защото аз съм привърженик на това. Но иначе страхотно. Дано да стане. И дано да има ефект. Да, въпросът е, че говорим за съвсем друго общество, като британското, с други традиции, друг вид оценка на труда въобще. Но и там депутатите не са го подкрепили. Поради тази причина. Да. Той има, разбира се, много странични въпроси. Но не е лошо да е плуващ. Аз бих избрал понеделника, не петъка, например. Ако трябва да почивам. Добре, преход и към следващата тема. Как една песен на български изпълнител отново разпали страстите в съседна Северна Македония? Вие сте с Пресечна точка, третата ни тема. След като преди дни музикантът Иван Динев устата разбуни духовете в съседна Северна Македония със своята песен «Урок по история на Македония», изпълнителят получи стотици съобщения с заплахи за живота му. Вчера певецът е подал сигнал в полицията. Оказва се, че за човек в моето положение няма никакъв смисъл да ходи там, тъй като въпросите бяха, меко казано, абсурдни. Питаха ме, примерно, как са намерили хората, които ви заплашват вашият профил в социалната мрежа. Казаха, че нямат директна обява, т.е. все едно къде, кога, какво ще се случи. Казах, ма добре, какво чакаме някой да дойде, като излизам извън театъра и да каже, сега като миеш през градинката, там ще чакаме. За агресията в различните форми, в случая намесена и геополитика, пръв ще бъде Тодор Тодоров. Каква е тази история? Поне през вашия поглед. Не, нищо не очаквано. В края на краищата, знаем и световен мащаб, писатели писаха какви ли не романи и съответно получаваха смъртни заплахи. Аз смятам, че господин Динев в момента, в който решил да публикува тази песен, бил наясно с това, че тя ще има такъв отзвук в края на краищата. Аз не съм я слушал, но пред що ми има такъв отзвук, значи най-вероятно е засегнала така някакви хора. Не коментирам какви са тези хора и доколко имат право да се засягат. Това е друга тема. Така че, когато правиш подобно нещо, ти си предварително си наясно за това, че ще има негативен отзвук някакъв. Сега,
по отношение на заплахите, нещата вече много зависи какво е съдържанието на заплахите, за да може тя да се класифицира като сериозна или като не толкова сериозна. Така че там насетне зависи и много експертизата на хората, които преценяват тия заплахи, до каква степен те могат да бъдат приети като сериозни. Тоест... Не смятам обаче, че поне от това, което видях сега на екран, има нещо... Кой знае колко сериозно. Поне от това, което видях, може да има нещо повече. Директни заплахи за убийство, ние ги бяхме. Те са за лечение. Окей. Да. Ако има вече директно изречени заплахи за такова нещо, да, би трябвало органите да вземат отношение. Имаше и доста вулгарни, като пуши уста, по-малце сборувай. Нали? Да. Така че по-малко говори, а пък прави други неща, за които няма стил. Да говорим тук в това студио. Не знам, аз се чудя дали наистина Иван или устата е имал представа за последствията, които тази песен може да доведе, но това е провокация, макар и в по-малки мащаби от тези на Шарли Ебдо, на Салман Рушди, за когото говореше Тошко преди малко. Имаме свобода на словото, всеки може да изразява позицията си по начини, по които реши той, да не говорим дали ги харесват или не ги харесват. Ние знам, че доста от нашите позиции, нашите зрители не ги харесаха през седмицата. Не съм сигурен, че той си е давал сметка за последствията, които ще донесе тази негова песен, защото той винаги е обичал да бъде провокативен, но едва ли е очаквал политическа лавина. И в крайна сметка тук темата е друга, според мен, защото всички тези изострения на отношенията по уста, Скопие, София, се дължат на работата на политиците, на прокситата, за които говорихме в изминалите дни, защото това е изгодно на хората в Кремъл, например, да се насъскваме едни срещу други. Ние сме толкова близки, толкова еднакви, толкова си приличаме в начина си на живот, в начина, по който обичаме да си угаждаме, че да се слагат разделителни линии между нас е наистина голям грях, който тежи на доста български политици, както и на доста македонски. И мисля, че македонския премиер преди няколко дни каза, че това са линии, които се стимулират именно от политическите партии в двете страни. Ние сме едно цяло и въпреки всичките тези ужасяващи неща, които чуваме в последните месеци и непрекъснатото насъскване, създаването на скандали, както и с разбиването на клуба и всичко останало, е просто пречка да бъдем заедно и да имаме общи цели, което за мен е много тъжно. Просто смятам, че спускайки това парче в този момент, в тази ситуация, когато и без това имаме безкрайно обострени отношения, изпълнители би трябвало да е наясно с това, че това ще предизвика такава лавина. Даже, според мен, би трябвало да се замисли до какво би довело това нещо, ако го прави точно в момента. Ако той е имал така вътрешния подтик да и музата да го създаде точно сега, в точно този момент и да го огласи, така да се каже, да го представи, да, ще получи негативни отзиви. Така. Наистина темата отива към това какво е автоцензура, например. Какво може да прави един артист, кога да го прави? Всичко може да прави един артист. Ама когато търси ефтина слава и се базира на балкански шовинизъм, не и национализъм, тогава... Тоест избира лесен начин. Да, според мен е това. Значи, само си представете турски рапър да изпее и да почва песента така: България не е държава, е територия. Да, има какви заплахи ще получи? Текст. Какво очакваме наистина това, което казва и двамата ми колеги? Всъщност, каква реакция очаква? Той много добре знае каква реакция очаква. Но според мен е още в по-лош момент. В момента, в който ние искаме заради нашето момче Пендиков... Да. Искаме правосъдие и Македония демонстрира, че е готова да приложи правосъдие. Ние излизаме и им казваме от културна гледна точка, им казваме: ама вие не сте държава, сте територия. Аз се радвам, че прокуратурата се е самосезирала и се надявам, че ще изследва и текста на песента. Това е моят коментар. Тоест... По отношение на отношенията ни с Македония мога да кажа едно нещо и с това ще приключа по темата, за да не стане съвсем глав. Това, което се случва в Македония по отношение на България, не казвам, че е правилно. До голяма степен го разбирам. И това е така, защото това е същото, както една майка
да роди едно дете, да го остави в дом и на 18-ти му рожден ден да отиде да го чака пред портала и да му каже: здравей, аз съм майка ти, сега трябва да ме обичаш и да ме уважаваш. Така че трябва да подходим малко с разбиране, защото 50 и кусор години, че даже аз смятам и към момента до известна степен продължава, с тия хора, с които мога смело да кажа, че сме една кръв там, не сме постъпвали и не сме се погрижили по никакъв начин за тях. Да, да, ама ако сложим на... Също е малко популистски пример, ама ако сложим на едната везна, от другата страна чупене, палене, пребиване на хора, от нашата страна една песен, какво? Ами тогава да почнем да чупим и да палим, ако смятаме, че наистина така ще изравним балансите. Не, ние според мен искаме да кажем точно това, че не е това пътя. Не е това нито пътя. Едно, нито другото. Може да искаш да провокираш и да си фокус в новините вече 48 часа или от два дена е. Но когато, пак казвам, когато търсиш по този начин ефтина слава, не е много окей. Защото, вижте, аз имам наистина ценностна колизия с друг артист, Роджер Уотърс, който наистина се защитава Украина, но това е ценностна колизия, свързана с политиката. Само един въпрос имам за завършек. Ако клуба не се казваше Борис Третия, Васил Левски или Иван Вазов, щеше ли да има такъв отзвук там? Да. Това, въпросите са много по тази тема. Благодаря ви за участието ви тази седмица. Уважаеми зрители, гледайте утре от 15.30 специалното студио на Нова по повод една година от началото на войната в Украина. Водеща бъде Даниела Тренчева, а пряко от Украина колегата Николай Дойнов. Ще имаме много репортажи, лични истории от двете страни на границата. С участието на Николай Младенов, Венелин Петков, Севда Шишманова, Алек Алексиев и Иво Инджев.